Добро утро. Добро утро. Добро утро. Иван Костов, лидер на ДСБ, Демократи за силна България. Чухте ли Джеки Стоев преди малко какво каза? Не, не се чуваш от там. А, понеже го питахме, нали, той... Какво го питахме? Питахме го за тесни и сини коалиции и така нататък. Той каза, че има сделка с вас. Обаче вие не сте изпълнили. Бил пуснал бюлетина за вас, като очаквал сделката да бъде комунистите да не се връщат. Да, за да ме отърве от комунистите, а той не ме отърва. В този смисъл сделката не е изпълнена и не би гласувал повече за вас. Това чухме преди няколко минути. Но той изразява някакво по-представително мнение. Може и да не изразява. Може и да не изразява, но не е само лично. Чуват се такива неща. Вие чувате ли подобни забележки? Нещо, но далечно подобие на това, да. Най-вече свързано с досиетата. Най-вече защо не се отвориха и ония отговор там, който този разговор се завърта и си получава отговор. Така че преди всичко да преста. Кой... Аз мисля, че той силно преиначава нещата, защото не е вярно, че БСП са старата комунистическа партия. Лидера на БСП е лидер на Европейската партия на социалистите. Няма как това да е вярно, което е казал. В този смисъл тече някаква трансформация, обществото се променя. Така е. Тези от БСП, които твърдо защитават комунистическите идеи, са крило в БСП, не са доминиращи. БСП прави опит да се реформира. Ето, например, сега на 19-ти при тази битка с Първанов, с проруската, така да се каже, тенденция в БСП. Вие така го разчитате като проруска и прозападна. Ами да. Да, то формално погледнато. То формално погледнато и пък и не само формално погледнато. Единия се пак прави опит да реформира партията, другия няма определени идеи, така че... Тук има идеи да стане нека, лидер. Нека Джеки Стоев все пак погледне някое политическо предаване, да се ориентира, защото света се е променил в последните години. Не, аз предполагам, че нямаше преди толкова буквално нещата, по-скоро ценностно. Ценностно така стоят нещата. Да. Че има промяна, че тази промяна е предизвикала много размествания в обществото, много неща са. Втори избирател губите за тая седмица, това искам да кажа. Петър Стоянов, и той заяви преди няколко дни, че той нямало да гласува за вас, ако сте синя коалиция. А вижте, за синята коалиция рядко избирателите толкова категорично са си казвали мнението, както на последните евроизбори, президентски и местни. Те гласуват за синята коалиция и не гласуват за други формати. Това е много категорично показано от хората на президентските избори. Сега, кой как гласува единични гласове в една или в друга полза, не могат да изкриват тази обща картина. Защото избирателът е казал, ако няма синя коалиция, съюза на десните сили получава 65 000 гласа. Това президентската кампания визирате с Румен Христов. Да, това е знак, който политическите лица могат, ръководители могат да чуят, могат да не чуят. Нали? Ще видим на 15-ти. Но волята на избирателите е много ясна. Тук не може просто да се говори. С синята коалиция в ръцете на СДС и това, което те ще решат на 15-ти. Така излиза. Защото при нас това е решен въпрос. Политическият мандат е даден. В смисъл да се направи всичко, за да има синята коалиция. Аз съм упълномощен да подпиша изготвеното споразумение. Така. А защо при тях на всеки етап, в който нещо трябва да се случи, наближат избори, наближат номинации, коалиции и така нататък, при тях винаги се появява една огромна драма да има или да няма синя коалиция. И това е въпрос, който те би трябвало да могат да отговарят. Изследването на Мира Радева през седмицата
Как го тълкувате? Всъщност там синята, тя дава изборни резултати, където синята коалиция не присъства като субекта, са разделени ДСБ и СДС. Това е нарочно направено, нарочно поръчано. Тя обикаля в страната сега с Петър Стоянов. Това е част от една... Тя с Петър Стоянов. Да, така разбирам аз, но това според мен няма Петър отношение Стоянов? Към... Какво прави Петър това, Стоянов в страната? Защо обикаля Петър Стоянов в страната? За да... Да, изпуснах се информация, която може би не трябваше да казвам. Така или иначе го казвам. Но и едните, и привържениците, и противниците, да се измъкна малко, правят опит да спечелят повече гласове на съвета, така че тези, които си имат някакъв... Тоест, вие смятате, че в момента върви кампания и от едната, и от другата страна, мисля, за да се постигне определено решение на Националния съвет на СДС. Така би било нормално, но аз не бих слушал, ако има така. И защо е толкова важно, ако нали, вие всичките общо, я съберете 4%, я не? Не, това не е вярно. Ние имаме нашите гласове и авторитетните изследвания, нали, тези, на които вярваме... Петър Стоянов да обикаля и страната. Искам да кажа, че изследванията, които са независими, които нали, не бихме заподозрели, никой не би заподозрял Боряна, примерно Димитрова, в някаква манипулация на резултатите, тя съвършено ясно очертава една ясна перспектива на синята коалиция за влизане в Народното събрание и то без съмнение. Тя говори за един резултат около 240 хиляди, 250 хиляди гласа, които са абсолютно достатъчни. Това е истината за синята коалиция. И това при положение, че още я няма. Нали? Избирателите казват, че я подкрепим без да я има. Така че тази воля, която отскоро беше показана по време на местните избори, тя е на лице. Могат ли вашите хора, старите, които вие ги наричате младите, но понеже аз знам, че са още от СДС при вас, визирам напусналите, могат ли те да бъдат гарант, че проектът на Меглена Кунева ще бъде десен? Не могат да бъдат гарант. Визирам Петър Николов, Даниел Митов. Не могат да бъдат гарант. Вижте, самата тази формация стартира с малки опити да се скрие истината, като например ще се прави ли партия или няма да се прави, ще се давани ли са постове, обещавани ли са на този онзи, не са ли обещавани. Казва се, че не са обещавани, пък излиза нещо друго. За какви постове? Но голямата... В ръководството на бъдещата партия. Но голямата цел е да се скрие обстоятелството, че както 2001, така и 2005 и Даниел Вълчев и Меглена Кунева бяха от тези, които занесаха десни гласове в ляво. Позволиха, правейки коалиция. Позволиха, да, през цялото време, твърдейки, че това е алтернатива НДСВ на БСП и така нататък, те на практика на два пъти измамиха избирателите. 2001, че са по-добрата част от СДС, видя се, че управлението на НДСВ не е реформаторско, не е допринесло на страната това, което беше обещано публично, нали, за 800 дни да настъпат едни изключително благоприятни развития. Това не се случи. И след това втори път отново бяха занесени гласове на сини избиратели. Аз искам да кажа, че тези, които останаха в синят, в дясно, т.е. останаха при ДСБ и при СДС, не са се подмамвали и не са гласували в тази посока. Т.е. те не са позволявали да бъдат заведени да бъдат част от гласовете на БСП. Защото на практика през цялото това време на прехода БСП някак си успява да дърпа десни гласове и с техна помощ управлява. Аз мисля, че това е голямата скрита картинка. Това се опитва да скрият. Защото това бяха любимците и Даниел Вълчев и госпожа Кунева бяха любимците на Сергей Станишев. Нека да не забравяме, че тя беше номинирана и има изявление на господин Станишев, че тя би била добър кандидат за президент на Българската социалистическа партия. Тя има 30 номинации от самата БСП. Найден Зеленогорски казва от друга страна, вчера погледнах интервю, че Кунева е един от най-добрите варианти за сътрудничество Найден Зеленогорски се надява, че Найден Зеленогорски, както вероятно и други хора в дясно, все си мислят, че
по-добре да повярват на тази, на тази подмяна, за, който, за която говори, за тази голяма лъжа, по-добре да й повярват и някак си, ако може, да, да направят истина. Но, но според мен това ще си остане лъжа, колкото и, нали, наивни хора да се съберат да й повярват. И идеята да се рестартира под формата на надпартийно, експертно, подпартийно или не знам, национално съгласие, правителство, което обаче да бъде подкрепено от БСП, ДПС и партията на госпожа Кунева, тази идея, тя, тя ще бъде реализирана, ако, ако ние не успеем на изборите. Какво давате вие? Този смисъл, аз мислям, че всеки започва да си задава въпроса, прави са или не, съвсем друга тема, но всеки започва да си задава въпроса, какво давате вие, какво дава Меглена Кунева, какво дава коалиция с този Сомия. Да, вие май обещахте да стоите в опозиция. Какво, какво даваме ние? Ние даваме една изключителна комбинация от компетентност и решителност, защото сме единствените, които два пъти, влизайки в управлението на страната, в условия на много тежка криза, сме изваждали от криза. Това даваме ние. Вие казвате, никой не е дал 200 кусор хиляди гласа. Никой не е какво дал... като спечелите 200 хиляди гласа? Ние, ако сме част от управлението, то се върне на реформаторски релси. То без друго трябва да се върне. Ама как ще станете част от управлението? Защото кризата, защото кризата ще се развива и по време на самите избори. Тези 13% безработица ще станат... Да си кажат, Костов не, е компетентен, нали, бил е два пъти финансов министър, един път премиер и, нали, дай да го вкараме сега във властта, за да изведе страната от кризата. Това ли е упростено казано на вашата хората мисъл? Хората ще си спомнат, че веднага след влизането ни в управлението, след колапса от Луканов, след няколко месеца страната тръгна на правилен път, стабилизира си парите и тръгна да има и да се развива икономически. Същото стана и 97-ма година. Само след няколко месеца реформи. Това хората трябва да си спомнят, защото ако тези не стане ги помнят... ситуацията за добре, добре, аз все пак мисля, че една част от хората ще си спомнят. Не казвам за всички, но, но считам, че шансовете нашите, понеже вие питате да допринесем нещо много съществено за собствената си страна, са голями и са уникални, защото никой не притежава нито опита и компетентността, и нито решителността, с която сме действали, за да извадим страната от кризата. Кадри, между другото, върват от учредяването на ДСБ. Един от въпросите, които се задава последните дни е, нали, защо трябваше Костов да напуска и да учредява ДСБ, па сега иска синя коалиция. Нали, не, че това за първи път се поставя като въпрос. Ами ето, заради тези, тези драми, които има в Съюза на демократичните сили. Един прост отговор. Аз ако ви разбрах правилно преди малко, вие казвате, че следващото правителство ГЕРБ трябва да направят с вас коалиция и да ползват вашия потенциал, а не с Кунева. Единственият шанс да се, да се излезе от кризата в страната е, е да има правителство на партия от ЕНП, за да бъде концентрирана решителността, да може да бъде действително решени най-ключовите въпроси, защото в момента нямаме. Покана ли е това за покана ли е това към покана. ГЕРБ? Не е покана. Не е покана. Вие ми питахте с какво можем да сме полезни. Вие питахте с какво можем да сме полезни. Аз отговорих с какво може да сме полезни и казах и за госпожа Кунева с какво може да е полезна на господин Станишев. Да, въпросът е, че той господин Борисов и сега ползва вашия потенциал. Евдокия Манева, Константин Димитров. Помагай. Част от вашия потенциал, да кажем. Доста хора, които да, това не са доста хора, това са само двама души и единия вече не е заместник министър на външните работи. Госпожа Манева, разбира се, с изключителна професионална подготовка и компетентност, но тя не е доста хора, все пак, нека да кажа. Но във всички случаи... Голямата част от екипа... На Неделчо Баронович, студник, спомни си ти. Не мога, Николова. Да, Юлиана Николова. Юлиана Николова. Юлиана Николова е на експертна длъжност, тя не е в политическа. Но това са кадри, които се ползват. Експертна...
такава вижте, посланник. Вижте, нали? В България експертите не са чак толкова много. Ако искаш някой, който е концентрирал опит да го използваш за нещо, той е бил в управлението на страната. На времето господин Дертлиев, при всичките различия, които съм имал с него, даде една крилата фраза и тя е забравена, за съжаление, в последните години. Да управляваме с таланта на цялата нация. Истинското управление е с таланта на цялата нация. А вие се сетите, че когато управляват републиканци, често има някой демократ за министър или има. Обратно демократи. Саркози беше назначил демократи, а пък военния министър републиканец. Нали така? Така е, да. Тоест, управлява се с таланта на всички. Аз не виждам тук някаква голяма драма, ако хората... Защото оставайки в управление, те запазват и разширяват своята компетентност. Саркози загуби избори и обяви, че се оттегли от политиката. Ами той... Понеже вас ви подкамват непрекъснато. Да, Саркози... Франция е действително пример за това как един човек опитал се да направи реформи, не успял до край, направил недопустими компромиси с крайната десница, си прави резултати за себе си и прави извод, че не може повече да води. Той действително не може повече да води голямата формация, която ще стои срещу левицата, защото десните във Франция очакват провал на Оланд и даже и може би и на много други проекти на Европейския съюз покрай провал на Оланд. Но там трябва да дойде друг човек. Начало на голямата десница на Франция. Не е такова звънче, което във вашата глава да звучи. Не, това не е... Мисля, че не се отнася до моя случай. Добре. В никакъв случай. България... Каква е личната мотивация? Няма, в смисъл, вие чувате, предполагам, сутрин, обед и вечер да се маха Костов, пречи на дясното, пречи на там, не знам на какво. Каква мотивация се изисква, за да стоите? Не, тези хора не ми влияят. По никакъв начин. Не вземам предвид това, което говорят. Аз нямам необходимия респект. Каква е вашата лична мотивация? Вие сте от 90-та година. Сега сме 2012-та. Аз го казах преди малко, сега ще го кажа през личната ми мотивация. Моята лична мотивация е целият този капацитет и тази смесица от професионализъм и от решителност да се запазят и да са полезни за страната. Като едновременно с това станат и се запазят като характеристики на десницата. Антикомунизма, реформаторството, това са много важни неща. Трябва да просъществуват българската политика. И не могат без вас. Без вас. Да, докато не се възпроизведат в управлението от други хора, които да покажат, че стоят на тези позиции. Това, според мен, ще бъде голяма полза в страната. Защото ако това нещо изчезне, целият политически живот ще бъде залят от популизъм. Всичко ще бъде популизъм, всичко ще бъде спектакъл, всичко ще бъде поза, ще бъде показно, такова, за показване по телевизията и никъде в политическия пейзаж няма да се мярка подобно нещо. Ако това обаче стане, България ще се превърне действително в крайно изостанала провинция на Европейския съюз. Още повече, че до нас... Нямаш време да питаш. Още повече, че до нас се разраства най-страшната криза, която Европейския съюз преживява. И най-странното е, че в България няма никакъв дебат. Това показва колко популистка е средата в България. Защото ако ние бяхме истински разумни и като политици, и като общество, сега щяхме да гледаме под микроскоп това, което се случва в Гърция. Ето, господин да Костов обяви следващата ни тема. Господин Костов обяви следващата ни тема. Да, за съжаление, ние няма да водим като дискусия с политици. Двама умни хора, които познават ситуацията, Ивайло Дичев и Татяна Буруджиева, ще говорят за това. За Гърция има ли лява вълна в Европа и дали е лява точно? Не, това е въпроса. Какво? Ако така поставяте въпросът, това не е въпроса. Не, въпроса не е анти въпроси, да. И не е лява вълна. Това е антиевропейска
гласуване, това е стапяне на, на старите формации, това е, това е нещо, което обещава криза поне до 17-ти с много лош предизвестен край за, за ПАСОК и за... Той говори за Гърция. И за, и за нова демокрация. А това означава, че всички планове на Европейския съюз за спасяване на, на Гърция и съответно за предпазване на останалите страни с дълг да им реши въпросите, всичко това ще рухне. И ако това рухне, последиците ще бъдат драматични. И аз не знам защо не говориме наистина за това, а питаме други неща, които, които някакси толкова персонално засягат мен, а не засягат страната, докато това, което става на южната ни граница, ни засяга по имате кошмарен... Имате позиция, трибуна в парламента, в медиите, можете да поставите този въпрос. Не ми се искаше тази трибуна пред хората, за да ги предупредим тях. Това, което се случва, те трябва да си направят изводите. Ще си направят. Добре, благодарим. Благодаря.